Рестартирай Европа. По-силна за теб. Климатичните промени вълнуват експерти и граждани от години насам, както и спора, има ли глобално затопляне и ние ли сме причината за него. Според климатолога професор Георги Рачев, еднозначен отговор не може да се даде. Никой на този свят не може да ви каже точният отговор на този въпрос. Той е сакралният въпрос, на който се стремат да отговорят хиляди учени, които се занимават с физика на атмосферата, които се занимават с Земята и които се занимават в края на краищата с системата земна повърхност, океан, атмосфера. Климатът никога не е бил постоянен. Той винаги се променя и неговият материален носител, атмосферата, е това, което ние все още се опитваме да охарактеризираме с вероятности. Високите температури са природна даденост, и може би една част от тези свръхвисоки температури са в резултат на антропогенната дейност. Връщам ви 120 години назад. Яворов градушка. Облако, пакостни, кучерен, недей. И тогава имало градушка, и тогава е било страшно бедствието, и хората са гладували. Високи температури. Ами високи са температурите. Ако се върнем климатично назад, ще видим, че имало и други години са дълги, продължителни, високи, и обратно са дълги, продължителни, отрицателни температури. Истината е друга. През последните 30 години продължителността на много ниските температури рязко намалява. От близо няколко години при проучванията на Евробарометър се показва, че притесненията от климатичните промени са на първо място сред европейските граждани. Оттам има и сериозни очаквания Европейския съюз да предприеме решителни действия. Решението е Зеления пакт. Той трябва да доведе до икономически растеж, който да не вреди на околната среда и да не променя климата. А промените са видими, посочва евродепутата Искра Михайлова. Очевидно има проблем. Очевидно той се отразява върху живота на хората. Очевидно Европа е в състояние да даде технологичен отговор. Беше време да се даде и политически отговор, и това е Зеления пакт. Състояние ли обаче България да изпълнява ангажиментите си? Тук като че ли най-големия проблем, който се очертава, е премахването на въглищните централи, по-скоро промяната в начина на работа. Този проблем в България се експонира като най-голям, но аз бих могла да поспоря и да кажа, че не по-малко голям е проблемът с автомобилния транспорт в България, автопарка на българина, автомобилите, които се движат по българските пътища и замърсяването, което носят те, особено в големите градове. Но да кажем, че действително най-много се спори по съдбата на въглишните топлоелектрически централи и мините, които добиват въглища в България. Дали България ще се справи, зависи изключително и само от България. Ако човек се загледа в политическия живот последните месеци, силно се съмнявам. Но ние имаме целия потенциал да се справим, освен това имаме и времето да се справим. Ако успеем да организираме мислите си, приоритетите си и ясно да преговаряме с Европейската комисия за планове за действие и срокове за изпълнение на определени цели. Никой не очаква от нас да намалим емисиите си утре, буквално. Не, целите, които поставя Европейския съюз, са изключително балансирани, те са съобразени с възможностите на страните членки. Ние говорим за постигане на крайната цел към 2050 година, което дава възможност на всички страни според етапа, на който те се намират, да направят своите планове, за да постигнат тази неутралност в рамките на следващите 29 години. Време има, трябва и политическата воля. Необходима е политическа воля, изключително ясна експертиза, ясно приемане на необходимостта да се предприемат мерки, дори те да не звучат много популярно. И на последно място, което аз бих пожелала на първо, да се използват абсолютно всички инструменти, с които в момента разполагаме в рамките на Европейския съюз и в световен мащаб, защото очакваме срещата в Глазго тази есен. И както вече споменахме, присъединяват се и други страни към инициативите на Европейския съюз. Важно е, че Европа вече не е сама в тази борба, след като вече се видя желание за промяна и в САЩ, Русия и Китай. По темата работи Мариан Иванов, БНР Бургас.
Рубриката се излъчва с финансовата подкрепа на Европейския парламент.